Играчът, който не знае как и защо попадна в Реал Мадрид. Януари 2009, последния ден от зимния трансферен прозорец. Реал Мадрид има отчаяна нужда от подсилване по десния фланг, бек или крило. Цели се в Антонио Валенсия, но не успява и така решава да вземе 26-годишния Жулиен Фубер от Уест Хем. Да, знам, че вероятно не сте го чували. Играч с 121 мача за чуковете, но 2 гола и 11 асистенции. Да, приличен, но не звезда и не за Реал. Трансфер, който дори самият той не е очаквал. Фубер е в автобуса за матч срещу Фулъм, когато получава съобщения от представител на Реал. Разбира се, решава, че това е шега и отвръща категорично: имам матч, по-важни работи, нямам време за глупости. Но следват гласови съобщения и французинът осъзнава, че е сериозно. Тогава логично казва да, а Реал Мадрид го взима под наем с опция за 3 годишен договор. Самото официално представяне на Фубер е показателно. Легендата Алфредо Ди Стефано държи фанелката му и го гледа с недоумение. Поглед, който показва колко необичаен е този трансфер. Фубер чака седмица за дебюта си срещу Расинг Сантандер, 30 минути, а по-късно влиза и срещу Атлетик Билбао за още 24 минути и това е. Общо 54 минути на терена, което при наемна стойност 1,5 милиона евро означава около 28 000 евро на минута игра. Останалата част от периода му в Реал преминава удобно на скамейката, като там камерите го улавят дори да седи с затворени очи. Това, разбира се, предизвиква куп подигравки. Фубер отрича, че е спал и казва, че просто е бил разочарован. За още интересни футболни клипове ме последвай и се абонирай за канала на Футболен мозък в YouTube. Фубер разказва още: нямах възможност да покажа това, което мога. Работих усилено, но Робен играеше на моята позиция. Да, 100% щеше да измести Робен. След края на сезона Реал не активира опцията за покупка, каква изненада, и нашият герой се завръща в Уест Хем след лудия трансфер, който го превърна в